Страхувате ли се от намаляване на костната плътност и развитие на остеопороза? Търсите ли най-бързо усвоимата форма на есенциални минерали за здрави кости, зъби и стави? Представяме ви Sango Natural – калций и магнезий от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Тази иновативна формула се усвоява мигновено от организма, за да подпомогне изграждането на нова костна тъкан и да спре процесите на остеопороза. Поддържа перфектното състояние на зъбите, гарантира правилна мускулна функция след натоварване, осигурява физическа издръжливост всеки ден и ефективно забавя стареенето. Защитете костите си и се движете свободно и без болка. Поръчайте Sango Natural от Grevia BG и направете първата стъпка към вашия жизнен живот.